Хора, днес ще направя Здравейте хора, днес ще направя нова поредица, ще снимам Майнкрафт клипове. И ще влеза в Майнкрафт. Ще влеза в свет. Ще се върна, когато вече съм влязъл в света. И така хора, върнах се сега, влизам в света. Искам да ви кажа много важно нещо. Тези, които гледат Дилян Трофилев, говоря за Дилян Трофилев и Анелия Петрова. Дилян Трофилев и Анелия Петрова. Искам да ви кажа само едно. Ако гледате това видео, тези неща ги построих само за вас. Ще се върна, когато вече съм готов. И така хора, това е моето нещо, което съм направил. Това е замък. Не точно като замък, но къща. Така, това е басейна, в който може да се плува. Да, тук има тапа, с която може водата да изтече. Но ако изтече, то няма смисъл. Ако изтече, то падаме без дъното. Така. Тук е мастер шеф. Направил съм го само за тях. Тук ще трябва да приготвят ядене. Това е специално за Дилян Трофилев, Анелия Петрова и Валентин БГ Бърчеда. Тук изработват храната. Тук има всякакви продукти, каквито ще им трябват за да направят. Аз съм кулинарният човек, който ще вкусва храната и ще дава оценки. Това са колибите. Трябва да живея докато започне. Това е следващата. Тук съм аз и Анелия Петрова. Тук е баничарницата. Още не съм я направил, но ще я направя. Сам да ви кажа, това го направих за Анелия Петрова и Дилян Трофилев. Абонирайте за каналите на Анелия Петрова, БГ, който съм аз, и Rostrum Gaming видео. Той е най-добрият човек. Той има петък рожден ден, така че моля всички в канала му. Той се пише Rostrum Gaming видео. Ще напиша в описанието канала му и искам всеки в петък да го поздрави с честит рожден ден. Но само в петък, защото в петък му е рождения ден. Така, зная, въртя се, защото приказвам. Това беше клипа, надявам се да ви е харесал. Пишете ми в коментарите какво да направя, смисъл какви къщи и аз ще ви ги правя. Сам да го направя ясно. Това беше хора, надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за каналите на Анелия Петрова, #Studio Minecraft Studio BG, който съм аз, Дилян Трофилев, Валентин БГ Бърчеда, Rostrum Gaming видео. Чао!